Валери Тейте от Bloomberg London се присъединява към нас с информация за търговията на европейските пазари. Какви са последните новини? Капиталът за вътре пазари се колебаят този път. Европейските индекси се понизават, водени от секторите на туризма и базовите суровини. Стокс 600 изтри ранните си печалби на червена територия. Германският ДАКС се понижи с 0,4%, след като данните показаха, че германската икономика се свива повече от очакването през четвъртото три месече. Китайските технологични акции поведоха разпродажбата в Азия, като технологичния Hang Seng се понижи с 3% след разочароващите доклади от страна на Alibaba и други технологични компании. Фючерите от S&P 500 губят 0,5%, договорите от технологичния Nasdaq 100 губят 0,8%. Доходността по облигациите се покачва преди ключовите данни за инфлацията в САЩ, като 10-годишните нарастват с 2 базисни пункта. Доходността по 10-годишните германски и британски облигации е почти без промяна. Доларовият индекс се покачи с 0,1%. Фьючерсите по WTI се повишиха с 0,6% и се търгуват между 75 и 80 долара. По-късно днес, в 1:30 лондонско време, ще получи един от основните данни по един от основните индекси, които FedEx преценява инфлацията, и това е за личните разходи. Много благодаря за информацията, Валери.